Здравейте и добре дошли в 11-ти епизод на Dюнер Tourism. Вече може да сте се ориентирали, че сме се завърнали в центъра по вадещото очите на Фрост заглавие с център в скобички, а и може би по фона, който отново е градинката пред НДК, в която се бях заклел, че няма да снимаме повече, но ето моето спазване на обещания. Ще посетим Дюнерджиница, чието име ще сложим тук, ако има име. Ако няма, Фрост ще измисли нещо оригинално и може би с шеф. Приятно гледане! Намирайки се отново в центъра, пак трябва да се вади довереното кантарче. Доверено, както винаги. Включих се и го изключих. Сега ще трябва да намерим къде да го мерим, което да не е мръсната земя. Време е да измерим и този дюнер. Девса. Това е впечатляващо. Това е по-възможно. Мислехте си, че повече няма да обръщам залозите? Тук съм, за да опровергая твърдението. И е време за първата хапка. Красотата на днешния епизод. Страх ме е за живота ми. Лате да му и да му идват тука и ми бате мястото, ще ми тука, нека ще му чето. Ако не оцеля, пак ще го изпадне. Куц! Време за оценяването. Какво да ви кажа? Този дюнер беше уникален. Месото беше най-вкусното, което съм опитвал до сега, но единственото нещо, което намалява неговата оценка, са прегорелите частички в двата ми дюнера. Картофите бяха и вкусни, и големи, бяха тик и бяха добре изпържени. Те получават много точки. Зеленчуците, маля какво изобилие. Домати, краставици, зелени моркови и червен лук. Бяха вкусни всичките. Все малко разсейваха, но бяха толкова свежи, че би било опростено. Също така, чесновия сос беше придружен и с друг бял сос. Базов майонезен, който се слага в началото, и после чеснов, който е преди затварянето на питката. Лютия сос беше перфектен. Беше точно това, което се очаква. Аромат и лютост. Беше уникално. Всичко беше уникално. Толкова пъти ще кажа уникално, но наистина беше. Правеше се много бързо. Нямаше фалафели, което само малко намалява цялостната оценка.
Като цяло, с Фрост сметнахме, бяхме единодушни за абсолютно всяка оценка, което не се случва често. Цялата оценка беше 8. Имам чувство, че изключително ще започне да ревнува от уникално. Имам странното чувство, че пак ще си бъда учител. След като напиша център с скобите.